Давай. Стрелбищният комплекс е разположен западно по пътя за Бузовград на площ от 4,5 декара. Оборудван е с 19 автоматични пускови установки от последно поколение. Разполага с абсолютно всички видове лицензии, като там могат да се провеждат както тренировки, така и състезания от национален мащаб, разказва председателят на Казалъшкото ловно-рибарско дружество. Съоръжението е изградено изцяло със собствени средства на сдружението. Уникалното е това, че има две стрелкови площадки независими. Едната е комбинирана ски и трап, които могат да функционират отделно. Той са различни дисциплини по стрелба. Втората площадка е само скейтова, като могат да се изпълняват и различни упражнения, имитиращи чистия лов, т.е. спортинг, тъй наречен, който е интересен и за ловците. Започна да се практикува и има организирани верига от турнири вече няколко години подред в Бургас и в Хасково. Надяваме се и тук да успеем да реализираме такива мероприятия. Построяването на стрелбищния комплекс е мечта на ловците от региона за последните 15 години, която вече е реализирана. И тъй като интереса към ловната стрелба започна да се проявява пак за тихнал в годините, решихме, че едно такова съоръжение е необходимо и за ловците на нашето сдружение, които са 1200 души, и за развитието на спорта и деца да го упражняват, и действащи ловци, и за провеждането на курсове за кандидат ловци. Идеята за осъществяването дойде от клуб по ловна стрелба Балиста, чието членове са и членове на сдружението на ловците в град Казанлък. Няколко години подред участваме в републиканския календар по спортна стрелба и решихме, че наистина е необходимо това нещо да бъде изградено. Към комплекса е изградена и мултифункционална сграда, която се предвижда да бъде използвана и за обучение на кандидат ловците. Там се предвиждат и зала и кътове за отдих. Плановете са към комплекса да бъде разкрито и закрито стрелбище. Над 200 000 лева са собствените средства на ловците от Казанлъшко, вложени в изграждането на съоръжението, като са направени и множество лични дарения. Дай!